И какво става, хора? Аз съм HZGBG. Това е първи епизод на една нова поредица, както виждате, Raft. Ако не знаете какво е Raft, съмнявам, че сте хора. Да. Но Raft е принципно една игрица, в която, ето виждате, сме на един сал. Развиваме си сала, има една акула, която иска ни изяде. Не нас, ама и нас, и Сава. Така че нека просто да измислим име на този свят, че го кръстиме... World, просто. Сета. Нормал. Ще го направим. Настройките си, каквито са си, само музиката съм намалил, защото ми гръмна главата. Опа. Ето с тази кука придръпваме дъсчици и други работи. Е, къв съм добър. И си разширяваме сала. Като събираме тези дъсчици, туби и какво ли още не. Ето е акулата. Така, как се отваря? Е, да, браво, добре. Билдинг, хамър. Добре, добре. Трябва ни въже. Къде се прави въже? Въже. Тратни листа. Листа. А, идва бидон. Бидона дава много работи. Бидона е висшата ценност на един човек, който играе Raft, ама така както бързо идват. Оф, стига. Чао. Бидона ми е по-важен. Ето, вижте бидона колко неща да е. Трахваме листата. Опа, 2 в 1. И дъщица даже. Добре. Така. Какво стана, бе? Добре. Това беше... интересно. Да видиме. Въже. Ето, правим си две въжета. Май още малко трябва да намаля звуковете, нали? И аз така си мисля. Мастър волюм, да кажем, на 60. Малко по-тихо, защото... да, така е по-добре. А, какво правихме? Така, имаме жажда и глад. Добре, да, билдинг хамър правихме. Вече мога да си строиме. Йее. Но и трябва пластмас. Стига, бе, пак ли се отдави глад? Пластмас. Си правим едно, още едно такова. Е, ама тя и куката ни се чупи, бе. Добре, добре. Така. Има е... гледали сме тази игра, са... няма какво да кажа, гледал съм много даже на тази игра. Има мрежи, които лавят нещата, ама те са много трудни за правене. Кажи, бе. Ще забия куката в носа. Е, сериозно ли не я хвана? И си... хвърляш куки и си... и си обираш неща. Raft. Кво е това? Shark bait. Окей. Трябва да си направим нещо за храна. Empty cup. Добре, имаме си чашка. Която искаш 4 пластмаса. Да си чашката. Идва бидон.
Ah, dá jogos de bidão. Ya, yeah, boa. Ei! Ui, toma, miséria. Свинята хора. Ама значи аз като хвана нещо, да речем хващам бидона. Ето така. Хвърлям се, събирам си нещата и си се качвам. Какво ще го чакам да идва? Ще го придърпвам аз тук. Яба! Какво е това, бе? Остров? Гатихото. Има бая разлика, когато играта сега е в Steam и когато играта беше от някакъв сайт безплатна преди година, може би. Не знам. Добре. Simple Grill. Тратни въжета. Въжета да ти трябва, батко. Айде един Simple Grill. Ето тук си го слагаш. И си ядеш. Само ти трябва храна първо. Която да ядеш. Охо, идва още едно бидонче. Ехе, три бидона даже. Гатякото. Кво стана, бе? Махай се! Тапанар! Абе! Аркачи се, бе! Добре. Ще пребия с тебе някой ден, ще видиш. А те... А, добре. Чай, че ми се стори, че един бидон гонил. Кво е това, бе? А, какво се случи с тази игра, бе? Ама ние... Чак сега съзнах, че ние не седим на едно място. Ние плаваме. Не, че ти си го направя тук пак. Е, бидон ще да го изтървам. Его и другия. Ще го хвана. Не! Добре. Това беше. А. Я! Какво има тук? А, диня. Има то сала ми бяга, бе! Ох, добре. Чао, остро. Така. Видяхме, че има въдица. О, ма той вода ще ни трябва. Е, трябва ни пластмас. Или ста. Че ти си събереме пластмаса или ста. Абе, стига, бе. Не ме хапи, не ме хапи, не ме хапи. Мерси. Така. Да, разбира се, няма го отседа. Ще си хвана листата, защото те са по... Те са по-послушни. Винаги идват при мене. Махи се. Няма да апиш. Още един остров. Добре. Така. О, мога си го направим вече това. Чайте. Така. Е, това много големо, бе. Айде, оп. Place plank. Добре, де. Fill with water. Аха. Яба. Ще си пия. Леле, ко стана тук, бе? Колко бидона има. Бегай пъти от тук, няма да пиш, ти казах. Аз това не го хващам там, нали? Стига, бе. Те ми дават бидони, аз не мога ги хвана. Това не е яко. Бе! Чето? Той мина през кулката, бе. Тъп бидон такъв. Добре. А тези тъпи шета нещо не ме кефат. Добре, трябва да си пинеме водичка.
Къде ми е водичката? Ето ни е водичката. Пием си водичката. Правим така и си варим нова водичка. Обаче ще огладнем скоро. Яба, не ме хапи, не ме хапи. Така, имаше въдица някъде. Да, фишинг рот. Трат ни 300 000 въжета. Идваме. Трат ни листа. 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 Благодаря. Я. Роу бит. Я, ама аз имам... Това... Не знам, трябва да е лук. Не. Няма значение, нещо за ядене. А, аз съм много мал, ме. За какво я хвърлям тако? Листа! Няма листа! Да, добре, по-далече от мен, не моля го пуснеш, то ще имам бидон, бе. Така. Направихме си въжета и ни трябват още 3000 въжета. Фърляме. Фанах те. Тъп бидон. Повече да не бягаш. Гледайте. Къде ми е куката, бе? Добре, тебе как се очаква да те спра? Стига хапа, бе. То как се очаква да го спра да... Не ми япи тук. С брадва ли трябва да го бия с кого? А, копие! А, имаме си копия вече. А, да... Ева ми са! Йо, баба ще го изтърва бидони. Е, единия ще го изтърва, да е. Нищо. Поне единия го хвана. Ара, бе. Става нощ. Това преди имаше ли го? Да, май ставаше нощ преди. Нощта е страшна. С този тапанар. Бегай от тука. Си направим още въжета. Така, вече можем ли да си направим въдичката? Не, още въжета. И планкове. Къде ми е куката? То бидон... Баш при мене беше шо. Те дали ще ги хвана? Ще ги хвана и още как. Аз съм толкова добър. Врете да ски да се разкарат всичките ресурси тук. А, аз имам и картофи, бе. Така, тук си бутаме някакво яденце. Купичката. Така, така. Чайте, чайте, набягайте. Мерси, мерси. Вече е въжетата. Всичко точно. Да. Можеме ли вече? Благодаря. Нека сготвиме! Риба! И да си хванаме бидона. Не можеме си... А, може. Ех, е то бидон колко нещата. Кво направи, бе? А, ма аз съм я хванал, бе. Добре, добре. Хванах си още едно. Стига хвърля, бе! Така, така, не хвърляй повече. Мерси. Така, нека си опечеме риба. Каква е тая риба, бе? Хванах някакъв сом. Тежка категория. Не бе! Тапанар. За какво ядеш сурова риба, бе?
А така, пий ни си водичка. Сложи я се вари друга водичка. Ами, това не трябваше да го пълниш. А така, върни я. Да не. Тво става, бе? Казах така да стоите. Мерси. Това ли ми е водичката, не? Добре. Рибката готова ли е? Не. А, водата ми е готова. Ще си пием. Като поне няма да ям, ще си пием. Така. Бягай от тука. Ще играй копието. Beginner Survivor. Яба, хапни. Че вкусна риба. Ще има такова си ям тука сигурно. Добре, я да разгледаме какво имаме за крафтване. Имаме... Имаме котва! Имаме такова... Как се казваше това е? Абе... Абе, да, сеща се. Имаме флагче някакво. Бидон, бидон, бидон. А, някакъв блупринт. Кво си ти, бе? Антена. Бягай. Дайте да си разшириме малко салчето. Абе! Тапанар! Аааа! 40 хелт. Какво? Добре. Няма да пиши тук. Че ще бия. Както та набих са. Ще видиш ти. Тук ти не е концерт по желание. Я, бидони, бидони. Ей, старвах един, нищо. Я. Добре. Бягай. Казах ти, че ще играе копието. Добре, къде са... мрежите? А? Добре. Че ти си направим въжета да си имаме. А така. Чук, чук, чук. Бам, бам, бам. Календар. Шелф. Табелка. За какво са ми те работи? Small storage. Research table. Добре, може би ни трябва това, за да бяга тук. За да направим мрежата. Така, ёба, това колко неща да. Още един блупринт. Я, какво е това? Ресайвър. Имаме антена, имаме и ресайвър. Добре. Приемник. Още дъски. Още три дъски. Ино дъска. Еми, няма две дъска. Аре бе, две дъска. Не ме хапи. Охо, изгрява слънцето. Три дъска. Research table. Бум. Това... А, добре, върти се. Е така, тука. Бум. И какво правим сега тук? Open. Place... Мрежата. Кво ми трябва? Дъски. Въжета и пирони. Ето въже. Какво стана? А това ми изяде едно въже, бе. Няма значение. Ня. Аз си яко туриста.
Добре, дайте да сложим, да спинем водичка. Да сложим, да се вари. Да ловиме малко дъски. Сега тук сложим и дъската. Ехо дъската. Дъската. Бидон, бидон, бидон. Още един бидон. Не бе, изтървах куката. Така, какво още ми трябваше? Къде си бе? Ехо! Загубих се. А, ето я. Пирон. Пирон. Пирон! Така. Бум! Я! Я? А това ако го сложа? А, добре. Освободих си ми си място в инвентара. Оба, така. А, водичка. Остана. Наливаме си водичка, слагаме си водичка. Сега си ловиме една рибка тука. Каква яка примамка. Чакаме, защото сме и ловец съм, и рибар съм. Защо се хвърляш, пак бе? Това е, това го видях отблизко. Живее ми се, мамо, качвай се. Добре. Как я държиш? Каква е тази цаца, бе? Каква е тази диня, бе? Бей от тука, бе. Ще видиш ти. Ама. Така, така. Бум. Бум. Шапи той. Я, сега къде са ми тя? А, ето. Трябват ми дъски. И ще направим една мрежичка. Ела тук, бе. Не ти, дъската. О, това беше MLG. Още бидони идат. Така. Кво, кво, кво? Гвак. Гвак. Какви са тези чавки? Ева тука бидон. Но ако искате да видите как правим първата мрежичка, ще трябва да е във втория епизод. Така че се абонирайте, камбанката, лайкнете, ала бала и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!